следващия музикален поздрав. Нека да стане у нас маса там. На тътата маса да стане там. На тътата маса без кучини и всичките на данцинга. Ставай. Негато който жиете и той да стане. Цялата е маса, айде. Двете маси тук на данцинга. Да остана там. Аз ги знам кои са, после ще ги правим. Айде на данцинга заберете. Следващия музикален поздрав, Бална девятка. Двойка няма как да стане. Бална девятка. Последната маса, последните две маси на данцинга. Благодаря. Хубав саунд, цялата компания на данцинга. Те ще станат последните, малко по-далайско играят. Да. Професоре, много се извинявам цялата компания.
членове на играчите, нека да седят на масите. Следващия музикален поздрав. После ще снимам вас, после. Начуваме, може. Саква Гам Каксън е Слав Каксън на Данцинга. Сорово. Много се извинявам. Исках просто да стане малко шоу. Нека да го извинете, ако има нещо. Благодаря. Кажи, брат, какво искаш? Пияна ли си? Няма значение. Ще играеш, ще свириш. На вашето внимание се е в Жан най-добрия магазин. Момчета, пих малко. Айде 2 минути ще направя специално заради вас. Уважавам, те го уважавам. И тебе познавам от малък. И вие ме познавате. 2 минутки от мене ще направя. Пил съм аз за приятела си вода. Иван, ако обича да седи на клавира. Иван, който можеш, брат. И ние сме пиени, няма да забележим какво става. Искам дядото със семейството си да дойде тук, иначе няма да свире. Дядото със семейството си за 2 минути. Само да застане там, да ме стига. Кой ще свири с мене? Професора? Аз си тре. Професоре! Професор Славено! Ей, Славено! Ало, Славено! Знам, че сте номер 1. Ние сме от Камен. Чакай, аз знам, че много говориш. Прави ми терца. Кванта, квинта, ти. Си скачен тарафа, бе. Вие сте малки още, бе. Върнете, бе. Професора не ще, ей. Извинявам се много на цялата аудитория. Спри му канала веднага на клавета. Искам само едно допълнение да кажа за всички, които не знаят за какво става въпрос. Спри му канала. Ако оркестър Метин Тайфа е съществувал първите 3 години, е било благодарение на тайфата. И я да видим, някой ще познае ли кой е бил тайфата в оркестъра? Я кажи. Ти си. Аплодисменти за професора. Славяно номер 1, ама Камен преди Славяно. Сам пише и терца, терца. Айде, открива ли, ако може аз кавал варма, върт сам. Рад не е да бъде гидит перич. Хайде, бакал.
Момчета, извиняваме се, че толкова муабет правим. Значи, за наш приятел свирим за двите и правим, разбирате? Ако сме на чужди хора, няма да правим така. Просто извиняваме се. И за малкия Мейзучо също. Хайде, Багаро. Салва към кавалишите. Кой се казва Мейшут? Кой се казва Мейшут? Кой е баща? Брате и сестри, уважаеми са, много се извинявам. Моя баща е много болен. Този дядо е кръстен на неговото име. Обаче този малки е кръстен пък на дядо на името. Затова това име е Исус продължава. И този ключек ще бъде, брат ми. Поздравявам лично моя баща. баша музикантите, даже никой не остана от стар оркестър да свири. Чак по оркестър се качиха да си. Терца. Благодаря за терцата, професора. Момчета, извинявам се, ако има нещо. Дедо Гялборе, от мене 50 лева от моето семейство, от душа. Значи, винаги мога да ти дам пари. Знаеш, че аз съм те шефа. По всяко време на денонощието може да ме събудиш 2000-3000, обаче от душа ги дам.
Познавам ви се много добре. От мене, от душа ги давам за малкия да купите нещо, дрежки да купите, няма време да купя. Това е от мене. Вишенцо Елейсе, Славянова номер 1, Камен преди Славянова, Аргентиното. Само че Славянова е малко по-близо до София, а София не е България. Славянова е по-близо до София. И веднага след господина там, който мой шефа ми, Мети Тайфа, мой шеф, веднага аз съм вторият човек, който го замества и веднага подарявам 50 лева за малкия Месуд, за моя брат също. И много обичам моя брат особено. Аз не съм много съгласен, Метин, ако обича и тъй, ако до тук с жените си, един хубав ключек нека да звучи за Метин Тайфа. Къде са вашите жени, брат? Метин! Метин! С жена си можеш и да дойдеш тук да направиш. Да тъй жена му, ако обича да заповяда тук, нека да звучи за оркестър Метин Тайфа. Един хубав ключек. Аз препятствам вечерични си играла. Пъти ли? Моята жена ме е прав, и да правиш много. Айде!